трябва да я откараме до болницата в Израел възможно най-скоро. Искаш да ти разкажа приказка? Да. Това е златотърсачка! Имало едно време, защото всяка приказка започва така. Една красива третийска принцеса на име Веспа и римски младеж на име Марк. Да оправя, ако трябва и ще проституирам! Парите ли те притесняват? Никакво рода не сме, махай се от тук! Взимай си парите и ти идиш то!